Здравейте, хора! Това е много кратък клип, защото няма да го... няма да е толкова дълъг. Само да ви честита, бъдни вечери, дано и Коледа, и дано каквото ви е харесало, какво сте си пожелали да ви се сбъдни. Ето новата картинка на декстопа ми. Дано ви хареса. Всъщност вие може да не я виждате всъщност в момента. Не знам. Ще видя. Да, всъщност сега не го виждате. Обаче някой ден ще го видите. Иначе на Halo 4 и е много готина. Това е любимата игра. И какво да ви кажа, ето, някакво толкова гледате. Да, ето тук взех. Бях качил един нов клип. Фейсбука. И какво да ви кажа? И да